отношение от Него, да се получаваме с Него, да изпълняваме Твоите заповеди, да внимаваме в тях, но преди всичко да вършим Твоята свята воля, Боже, защото нашето съгласуване с нея е изключително важно и като живот, и като мисъл, и като действие, и като слова, защото ето Твоите апостоли говорят, че чрез езика се запалват огромни пространства. И за това те молим, Боже, да ни дадеш наистина и покаяние, и смирение. То не значи, че само да чакаме да ни го доставиш, а означава заедно с Твоята помощ ние да положим усилия искрено и всички тия процеси да се свършат съвместно с Теб, защото Ти ни призоваваш за това, Боже. Алелуя! Дай ни телесни и духовни уста, с които да се обърнем към Тебе, да Те прославим, да Ти благодарим, да Те възпеем, да Те възхвалим, да Те прославим. Твоето свято име на Отец, Син и Свети Дух, сега и завинаги във вечните векове. Амин. Преди ми, Господи, подготви ни, като бъдем в Твоето царство, знаем, че там ще има прослава за Тебе непрекъсната и ние да участваме с радост в всички тия Твои прославители, които вече някои от тях са се подредили и са при Тебе, Боже. Амин. И ние да ги уподобим, да са ни добър пример и в живота си нататък да живеем така, че уподобявайки тях, да уподобим тях, Господи, и наистина да по Твоята милостива покана да се почувстваме в Твоето царство с огромна наша радост и благодарност към Тебе, Боже. Алелуя! Позволи ни сега да попеем и да Те прославим и така да започнем тази малка служба. Амин. 570. Да. Всичко кажи на Исус. Давай се. Сърце не дей тръгува, Исусе Твой връща, сълзия се мея, не дей, не дей робта, никъ не заравя, Той Твоите чара, нос любов. Към светли небеса, всичко кажи на Исуса, всичко с любов му кажи. Покой, да, покой,
Aleluia, Santa
slavă ște plesti, pești mesele ce o, slavă aleluia, să plăcă neretorică slavia, aleluia. O, slavă aleluia, să plăcă neretorică nevodiză. Готови ли сме Господ да ни води за ръка? Да. Много е, на пръв поглед изглежда много лесно нещо. Просто човек си подава ръката. Ама това подаване на ръката в духовния смисъл, в духовния смисъл не е лесна работа. Там е големия проблем. И там губим ние позиции, защото Господ неговата ръка той е подал. Нашата е проблем. Следващата. Да. Аз нямам злато, нито пък сребро, но имам право да бъда твой. Твой кръст Исусе е моя радост, защото винаги аз съм твой. Yeah.
се вижда като сянка, върна се назад и отиде. И агнето изчезна. И тогава се погледнах, че цялата съм в кръв. Лицето, ръцете, краката, дрехи, всичко е от кръвта на агнето. И разбрах, тогава след тоя съм, разбрах, че ще имат много проблеми, много атаки, но Господ винаги ще ме и така се подреди живота. Много атаки срещу мене, но винаги Господ ми избавяше. И кой ми избавяше? Агнето. И той, неговата кръв, той е страдал на Голгота и като го я слушах, понеже знам срещу мене колко атаки е имало, и си мисля колко пъти, нали, Господ е заставал между мене и враговете. Колко пъти е заставал между мене, нали? Две такива катастрофи искаха и на мене ме хицелирали. И други, трудова катастрофа, не знам какви, отравени и агнеца е заставал между мене, като я слушах. Така че е важно тия свидетелства да се казват, макар че, ние, това е сън, е сън, ама той е сън, е с големо съдържание. И като е сънувала този сън, вече тя е повярвала, тръгнала и са започнали, нали, тия проблеми, атаки в живота и до сега е устояла. Така че и вие, ако имате такива откровения сънища, не ги подценявайте, защото официално ние в сънища не вярваме. Това е Стария завет, не има Стария завет. В Новия завет пише 2 глава на Деяния на апостоли. Старците ще сънуват сънища, младежите ще виждат видение. И ако някой има видение, да става и да го каже, защото това видение си има значение, то не е без значение. И ние пък да се слушваме, защото аз ви казвам, че съм свидетел на много хора, които си отидаха, защото не повярваха на сънищата, на виденията, които Господ беше открил за тях. Ако те беха се спряли, ако беха повярвали, а когато имам някакъв сън или видение или откровение, нещо за някой, който умира, и аз тръгна при него и той повярва, и тогава Святия Дух ни поведе, и изцелението е абсолютно сигурно. И затова съм сигурен, че и Павлина Барковска, и Виктор Вичев щеха да бъдат изцелени, ако те беха повярвали на тия откровения. Ако беха повярвали, те не повярвали. Аз отивам при Виктор и му казвам, сънувай баба ти, иди на Виктор да му помогнеш. Добре, ела в неделя на църква, ще те ръкоположим за дякон. Абе, аз не съм дошъл да ставам дякон. Аз не съм дошъл да ставам дякон. Ти имаш проблем и искам да ти помогне Господ, аз нещо ще направя. Той ме праща при теб. Не случайно сънувам баба ти. Баба ти не е дошъл от този свет, но ми дава баба ти, за да разбера, че той иска да ти помогне. Благодаря ви за Христовата любов, не мога да ви приема. И си отида. Павлина Барковска. Иди при Павлина и кажи, ако изпълни, покажи това и го изпълниш, ще бъде и царът. Добре притиснат се. Мъжа и казва, не може да го изпълни. И тя века, няма да го изпълни. И веднага се разпища и се развика. На сутринта си отиде. А аз съм сигурен, че и тя ще бъде царът и Виктор ще бъде царът. Не може да отидем при Бога и да декларираме неверие и след това да му се сърви. Ние му нямаме доверие. Ама той може. Може, ама няма да го направи без да му вярваме. Ако не му вярваме, ние го правиме лъжете. Ако той казва, направи това и няма да го направи, това не е вярно и значи той лъже. И естествено той се отдърпи. Затова е важно, тия неща, които Господ ти ги открива, сънища, видения, откровения, споделяйте ги. Аз знам, че съм имал много разправени с 50-те пастири. Годжаров имаше един там. Те не бе, те за къв се мислиш бе? Виденията и сънища за Стария Завет. Чакай, имам въпрос. Да, кажи. Съдена 1, 2, 3 сънища на Йосиф. Зими жена си.
Зими детето, бяга в Египет, върни се обратно. Това вика е Стария Завет. И как ще е Стария Завет? Стария Завет започва от раждането на Господ Исус Христос. Добре, вика, май, защо е Стария Завет, ще казвам някои други сънища и откровения и видения. Апостол Петър вижда лащарица с нечисти животни и чува Петър за коли и аз никога, Господи. Това, което Бог е очистил, ти заречи, то не го читай. И затова и ние трябва да внимаваме това, което Бог е очистил, да внимаваме, да не го читаме, да не читаме. Че той не е от тая деноминация, че не е от оная, че не е православен, че не е католик, че не е 50-та. А ако Господ го е очистил, какъв ще да? От Стария Завет ли? Ами апостол Павел вижда едно видение, един македонец, ко вика, ела да ни помогне. И той като се рази, ти какво си въобразил, бе? Ти да не си въобразяваш, ти си апостол. Абе, чакаме, ние говорим за сънища и видение. Нито имам намерение да се правя на апостол, но тия сънища и видения са сигнали на Бога. Това е рема, говорящо слово. Така говори Бог в сън, в нощно видение, когато хората дремат върху леглата, за да ги отведе от някакво зло предприятие, от поражение с меч, за да не погинат. Затова им говори на сън и в нощно видение. Но те не обръщат внимание. Хората не обръщат внимание. И тогава допуска болест. И тая болест, като ги налегне, и костите им се подава и отива към края, и ако се намери ходата един на хиляда да каже, освободи го от гроба, аз ще кажа, възстанови го, освободи го от гроба и той ще се възстанови. А той е ходата и вече християните го имаме и това е Господ Исус Христос. И затова имате ли някакво, записвайте си ги тия. Ето тази жена, тази сестра си записала този сън. Нали? И за мен специално беше големо насърчение за това, че Исус с кръвта си застава пред Сатана и между нас и затова не се плащате. Той ще ни защити, когато му се доверим. Обаче ако не му се доверим и не вярваме, че това слово е истина и пренебрегваме словото му и пренебрегваме откровенията му, и пренебрегваме това, което той казва, той се отдърпва, оскърбен, обиден и ни остава ние да се спасяваме. Ние да се спасяваме. И какво правим ние? Като видим, че Господ се отдърпнал, почваме да търсим и други богове. Йоги, рейки, не знам какви доктори, нали, веднага искам да не ме разберете криво и тия, които ме слушат, нали, често Иво ми се обажда, вика, а не говори така, защото ще кажа, че ние сме против медицина. Не сме против медицината, но медицината е до някъде. Медицината не е Бог. И затова на някои християни медицината е станала Бог. Това е страшно. Когато медицината нали казвам ви, от опит, говорил съм на мои роднини, на мои близки, нали, които са били болни, да направят отричане по мирния договор, да се помолиме на Бога, Бог да ги... Господ ще ми изцели. Ти ми да къл, дай ми пари. Добре, ще ти дам пари. И ако имаш пари, ще можеш ти, когато се разболееш, да си купиш живот. Ще мога, ще си купа най-добрите лекари, ще ги докарам от Америка. Добре, ама тия хора се разболяха и след това ги питам. Какво стана сега? Искаш ли да ти дам пари да си докараш лекар от Америка? Няма да стане. Няма да стане. И затова медицината не я отричаме. Човек си чупи крак или ръка или нещо, поправят, нали, направят го, то зарасне.
Но това ви казвам от директора на болницата в Балче. Той казва, говори, говори, аз не вярвам на медицината. Викам, как ще вярвам, ти си директор на болница. Какъв си по професия? Хирург. Еми хирург, викам, некой си чупи крака, ти го оперираш, наместиш го и ме изслуша той. Гипсираш го, крака му зарасне, ти го свалиш гипса и човека ходи. И той вика, да, така е, това правя аз. А аз ли правя коста да зарасне? Аз ли правя мускула да зарасне? Аз ли го правя? А? Разбирате ли? Затова ние ще си отдадеме уважението на лекарите. Не е лесно, за... особено ще става все по-тежко и по-тежко, така пише в Библията. Нали? Времето ще става по-трудно и по-трудно, както и Господ казва, ето в 13 глава Марка. Стане така, че хората няма вече да могат да дишат. Толкова тежко ще бъде състоянието на човеците, че ако Бог не съкрати времето, няма да се спаси нито една душа. Но заради избраните ще съкрати времето, за да може и ще идват такива времена и ние не трябва да се нито за миг да се колебаваме, че Господ е между нас, че Господ ни пази, че Господ ще ни избави, ама напълно да му се доверява. Ама дали Господ ще погледа на мен, аз съм грешна, аз съм грешен. Та нали той дойде за грешни? Нали дойде заради грешни? Той ни даде за светците. И това, което, нали, виждам и съжалявам, за колко хора си отидаха, защото е така. Господ каза да направи това, той не го прави, си завинава. Направил, не го прави, защото той, нали, Димчо, ще го цитирам, че знаеш ли защо? Защото тия хора знаят точно колко ти знаеш. Всичко, което ти знаеш, те го знаят. Плюс още малко. И затова не искат да те послушат. А аз им казвам не това, което аз знам, а това, което директно получавам от небето, от Бога. Да направят това, за да оздравеят. Не, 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 аз ще направя друго. Преди 50 години една сестра се разболяваше тумор в гениталите, голем тумор, колкото главичка на детска главичка. И аз сънувал съм, кажи да започне да яде зеле и зеле сок. И тя вика, ха, зеле, глупост. Аз си купа дин. И отида на пазара и си накупи с една количка много дин. И нищо не става. Минаха 20 години от тогава и излезнаха в медиите информации, че американските учени са открили някакъв екзим ли, какво се казва, в зелето и в киселия сок там на зелето, който убива раковите клетки. Разбирате ли, когато Господ говори нещо? И аз съм слушал такъв случай, а то не е, може би сте чували и вие. Един човек бил болен, нали, от рак, на стомаха. И лекарите му казали, прибира се, няма да дадеш кисел, люто и солен. Обаче той казал на жената, абе, да умра, много ми се яде зелен сок. Моля ти се, пари да умра, дай да се напият с зелен сок. И тя му долена източила му зелен сок. Дай ми кисело зелен сок. Ама докторите казаха кисело да не е. Абе, дай ми тук и кисело ми се. И почнал да яде и да се възстановява, да се възстановява. И накрая той човек оздравял. Обаче като свършило вече зелето, намерили долу една умряла змия. И хората, които разказват тази история, казват, а то е било, вика, от змията, която се е разложила и нейната отрова е отровила раковите клетки. А то е от зелето и от зелевия сок. Обаче народа... Александър Невски слушах един свидетел с един мъж и каза, бех болен от рак и писаха ме в окаяно състояние. Казаха на жена ми, остават му броени дни. И той сънува сън. Кажи на жена ти, да намери от ония широките листа,
да почне да реже, нали, оттегнат и прави чай. Как се казва това? Репи. И тя намери от тия листа, почна да ми вари чай, лека по лека, ето ми сега жив и здрав, вика в Александър Лист. Репи. Това 50 години. И сега една рускина има, която пише някаква книга за лечебните книги, на лечебните, и казва, в репея има някои видове рак, ракови клетки умират от репе. Това, което Бог е дал на този човек, и после викам, добре, де, лекарите не се ли заинтересуваха? Ами вика, никой не се заинтересува, а репе ще ти цели от рак. Това не е верно. Това не може да бъде верно. Може. Панчо познава Илия на Алла баща й. Илия. Нали? Илия. И аз го познавам. Ти го познаваш. Нали, вие може би знаете, той беше болен от левкемия. Той е адвентист. Адвентистите не влизат в православна църква. Обаче Илия отива в Александър Невски, коленичи в страни, там отива някои от страничните олтари, пред вратата на олтара, и почва да се моли. А в същото време баща му прави сок от магданоз. Меле там с някакви машинки сок и пие само сок от магданоз. И казва, излизам от църквата, разбира се, ние също се молехме за него. Излизам от църквата и почувствах много голямо подобрение, но още усетих, че има нещо, което ме измъчва. И се върнах втори път. И отново застанах там и започнах да се моля. И след като се молих втори път, усетих голяма свобода. Излезнах от там, а той е излезнал от болницата. За малко е излезнал от болницата. Връщам се в болницата, правят ми изследвания, кръвта идеална. Докторите го питат, какво прави? Ами, пих сок от магданоз и се молих в православната църква. И сега, когато покажете на адвентните някакви, че това, той се е молил, това не може да е православната църква, там има идоли там. Ама няма идоли, бе, хора, бе, там е свято място, бе. Той човек отишъл по молица, ето резултата. И това е, беше, не беше се оженил, не беше, ето сега има дъщеря. Вяра, да, Вяра се казва и тя сигурно е на 30 години. Значи е било преди 40 години. И е жив и здрав. Обаче никой не го последва. Ето сега имаме човек, нали, Калинка, има същото заболяване. Отива и в църквата, колече, моли се, почни да пиеш този сок от магданоз, не знам кой има този сок от магданоз, последва и това пример. Но, за да го последваме, трябва да повярваме. Трябва да го повярваме. И затова не трябва да ходиме, трябва да внимаваме много. Особено, ако е дадено някакво откровение. Бог е казал нещо, ти го пренебрегваш и отиваш на друго место с лекар. Така стана, нали, с Павлина. Отивам аз тек, Павлина, Господ ще ти изцели, ако кажеш, че и го изпълниш, че кръкът ти повече трябва да стъпи в църквата доктор Лом. Нейният мъж беше заместник директор на геоложки минни проучвания. И тя казва, притиснат. Когато каза притисната съд, той вика, не може да даде такова веща. И тя придоби така кураж от него. И аз питам, защо не може? Еми не може, как ще се вижда тя с нейните сестри от доктор Лун. И щом каза, не мога да направя това обещание, започна да пищи. Извикаха бърза помощ. Извикаха бърза помощ. Какво стана? Отдъпна се Святия Дух и сутринта в 5 часа си замина.
не мога да направя. И ако Господ ти каже, пий това, пий го, той нема да те накара да пиеш отрова. Нема да пиеш отрова. Ще ти каже, пий живовлек или пий нещо, което не е... Баща ми не можеше да спи. Няколко нощи не може да заспи. И аз се моля, Господи, защо не може да спи? Какво да направя? И виждам едно растение някакво, шунките. Господи, не разбирам кое, кажи ми кое е това растение, какво да му уваря. Обаче така го позапомних малко. Излизам в градината и виждам, че това е касис. Наредах му шумки от касис, уварях му на баща ми и му казвам, пи, това не е отрова, това е, викам, шум от касис, не бой. И той пие вечерта, изпие една чаша и вика, пълен буклук. Буклук е. Обаче заспа и сутрита вика, как съм заспал с нощи, така се събуди. Дайте отказа се. Господ знае защо, за него е това, а аз мисля, че не е толкова касица, колкото послушане. Сними това и ти викаш, а, това няма да го изпия. Значи неверие и непослушане. Неверие и непослушане. И трябва много да внимаваме за това, което нали, говорихме да тия има постоянно вика, ама внимавай, какво говориш, защото ще ни подгонят, че сме против медицината. Не сме против медицината. Разберете ме. Но ако Господ ти казва нещо, направи го. Не дай да поставяш медицината над Бога. Тогава ставаш идол поклонник. И не дай да правиш нищо друго, освен това, което ти е казал. Знаете в четвърта книга на царете какво се случи. Един цар на Самария, от Самария, падна от един решетъчник. Прозорец и се разборя. И тогава прати цара едни пратеници да му донесат лек от некъде към Газа, е този град. Акарон и Господ каза на пророк Илия излез, пресрещни пратениците на царя и кажи, в Израил няма ли Бог, да сте тръгнали да търсите помощ от Акаронското божество? Няма ли в Израил Бог, да сте тръгнали да търсите помощ от Акаронското божество? Върнете се и кажете на царя. На леглото, от което си легнал, няма да станеш. И царът ги пита, какъв беше този човек? А те не знаят, че е. Среща ги, човек им казва, върнете си и кажете на царя. И какво направи царя? А, той вика, това е Илия, тесвитец. Защото те му казах, че целият в кожи облечен и в косми, това е Илия. И прати 50 души. 50 души войници да го арестуват и да го закарат при царя. И знаете там историята, какво каза командира на ротата, каза Божи човече, прати ли царя да те заведем при него. И той отговори, ако съм Божи човек, да падне огън от небето и да ви изгори. И какво стана? Падна огън от небето и ги изгори. И той прати втора рота. И те ги изгори. Прати трета рота. И на третата командира се помоли на пророк Илия, нали, да дойде при цара. И тогава ангел Господен му каза, иди с тях. И той отиде. Но царя си остана упорит, твърд. И знаеме какво стана там. Библията казва Божието слово. И се изпълни това, което ангела каза на пророк. Понеже си оставил Бога и си тръгнал да търсиш помощ при Акаронското божество, Акаронското божество е Велзевул, сигурно знаете, Велзевул е бог на летенето и бог на мухите. Перисимците са вярвали, че бог Ман, той е бог, е бог на мухите. Охозия е израелтянин, той знае за Божия
Божието величие, знае за Моисей, знае всичко и къде е тръгнал да търси помощ там при Бога на мухите. И каза по Словото Божие, Охозия си отиде. Защо? Защото се отклоняваме от Бога. И ние си мислиме, че това ето така нищо не е. Нищо не е. Нали, можем, естествено, пак ми казвам, да имаме доверие на лекарите. Питаме за лекарства, какво да пием, какво да правим. Но поставиш ли лекара над Бога, считай, че си загубен. Тогава лекарът ти става идол. Защото и лекарите са човеци като нас и те умират и те си отиват. Когато стана земетресението в Вранча, аз имах проблеми точно тогава. Бех отровен тогава, имах проблеми с бъбреците, с сърцето. По кръщна болница имах един братовчет, беше заболекар там и той ме заведе при кардиолога. И той кардиолога вика, ти ли от земетресението се оплаши? Викам, не съм се плашил, аз не съм пегал от земетресението. Но съм отровен, бъбреците не работят, сърцето ми прескача, много силна аритмия. Седи, стари, клекни там, гледави сърцето. След това отидах на заболекар да търся ръточет ми. И там неговите колеги викат, той вика е там на пост при почина внезапно, вика кардиолога. Той кардиолог, дето мен ме гледаше, той си отиде човек. А ето, а то беше преди, правете го сметка, беше земетресението на брат. Не казвам, че те не помагат. И сега, помагат, ама Господ като каже, дадаха ми разни мехлеми тук да си мажа за крака, да не, да, краката да не отичат. Ами аз ги мажа, ама те си не мърдат. Една молитва се помолих, казах ми на разпети петък, Господи, моля ти се и цари ме. И гледам Димчо ми е купил една икона на Свети Мина. Седа така на потъла и се седи. Свети Мина, моля ти се. Помоли Господ Исус Христос да те прати при мене да ми цариш краката, както ги цари преди 20 години. Това ми беше молитва. Легнах, сутринта станах и сега. Ама не, това е идолопоклонство. Не е идолопоклонство. Тия, не, тия негови служители са му под ръка и като каже и според вярата. Ако го вярваш, ако не го вярваш, няма да стане. София Богоева се казваше една сестра, разболя се от рак на стомаха и тя каза на мъжа или беше си, не, или беше, не помня, някой беше главен архитект на София, Богоев. И тя казала на сина си, моля ти се, искам преди да ме оперират, отида се помоля на Свети Иван Рилски. И я карат в Свети Иван, в Рилския манастир, това съм го чул от устата. И има там литургия, минава, хората минават по край ръката на Свети Иван Рилски. Тя се навежда там, целува ръката и изведнъж вика, и изцерена съм. И свещеник, и да бе, мълква и сега да вирус се в църквата, обаче тя бе, и изцерена съм, усети го, здрава съм, и изцерена съм. И след свършване на службата, той е свещеник, отишъл там, се подправил на стобите и тя тича и му казва, така и така, и той вика, вярно ли е това? Ма, а сина ми ме взема от болница. Може ли да дойде това? Може. Отиват в болницата, слагат я на скенера, рака го нема. Изчезна. И този случай е описан в летописа на Рилския манастир. София Богоева се казва. Ако имате начин да помолите там да ви отворят, се помня каква година беше. А! Свети Иван Рилски, я и Церил. Ето, това са фактите. Това са фактите. Така че не презирайте такива и церери и не се мислете, че сте много близко до Бога и че
вие сте най-специалните, защото така ги слушам. Ти си специален пред Бога, ти си най-специалният, ти си уникален, Бог теб най-много те обича и така нататък. Колко теб те обича, толкова обича и Панчо. Така. И толкова и Димчо. Толкова обича и Илин. Нали? Ние сме негови деца. Но да дели ти се откровени, не го пренебрегвай. Не го презирай. Не го пренебрегвай. Това ви казвам, защото много ме боли, като виждам някои хора, които Бог ги насочва и ги повежда да бъдат изцерени. И те се отклонат и търсят на друго место лечение и катастрофират и после, знаете, нали, това за Павел, колко пъти идвал долу у нас, колко пъти съм му казал, да, Теодора, брат, моля ти се, не дай да ходиш при тия корейци. Не, те са вярващи, те са тия камичета, там имате ни такива черджета, тия черджета, има енергии в тях. Абе, няма, ти си вярва човек, бе, ти си новороден, бе, ти си кръстен Святия Дух, бе, Павле, остави ги тия черджета, бе. Остави ги и все повече, повече се влушаваше. И накрая, пред мен и пред Димчо каза, сега отивам на операция, ще ме оперират и имам откровение, че след това напълно ще бъда здрав, нали, тископатия на кръста, нещо на гръбляка. И вика, ще хода от село на село, от град на град, ще проповядвам и така нататък. Нищо не стана. Абе, дете бе, Павле бе, давай, остави, хвали си за Бога да се молим и тук ти ставаш по-добре и по-добре, дай да се молим и бощите. Не, не, брат Петре, отивам. И сега знаете какво е състоянието. Брат Васил ходи при него. Казвам ги тия неща, дай да укорявам. Ами на легла, добре ли? На легла не може да става, не може да ходи. Не може да ходи. Жена му се вижда дъщеря му за него. Ето, вижте. Аз не имам нищо против медицината. Сега чухте за Петровин, кой е станал и с него. Аз с Барках, поне като казах, че операцията е струвала $20,000. 20 000 евро. 20 000 евро операцията на Петромир. И са казали, че му вграждат някакви импланти на кръста на гръбначни стъпи, като и така става операция, ще тича, ще скача и след операцията труп. И сега не може да мърде. На памперци. На памперци. Ама не говори така, защото медицината обвиняваш, вика медицината. Ами да отидат при Петрович, да го видят дали ние лъжеме или нещо говориме, нещо, което не е верно. И сега той е в хоспис и хосписа искат 1500 лева на месец. А той няма, той беше с 120 лева социална помощ живеше. И пастира ми се обади от Елецката църква, вика, ние можем да събереме за един месец, за два месеца, ама 1500 лева. Ние сме малка църквичка, не можем и да го поддържам. 1500 лева на мен. Затова, молете се, дали е Божията воля, дали трябва това да се направи. Майче, така мина без проповед, но брат Патрико може да ни информира да... Да, това. На вероучението е имало конференция. Дали аз бех на 3-4 такива конференции и от тия конференции съм разочарован, защото на последната, която се състоява в НДК-то, стана представител на Министерството на просветата и каза човека, вероучение в България няма да има, не се заблуждавайте. Беха събрали 500 000 подписа в България да се учи вероучение. И той каза,
и 1 милион подписи да съберете, няма да има вероучение, защото това са подписите на бабите и дядовци. Това са подписи на баби и дядовци. И сега дано да са се променили нещата, дано да им е дошъл акъла на нашите управници. И сега, нали, да се молиме в събота, да няма катастрофи по пътищата. Ева не може да няма катастрофи. Не може. Няма да има катастрофи, ако да задължат вероучени, ако се качи в колата и каза, айде Боже, пред мен, аз по тебе, моля те, пази ме от пътно транспорт и происшествия, тогава няма да има катастрофи. А той псува и хули Бога и ние да се молим, Бог да го опази. Ми няма да го опази. Няма да го опази. Това е. Казва я, ако има информация за това вероучение. Дай Боже да има нещо. Проби. То характера на тази конференция не беше дали да има или да няма, а по-скоро апел от различни места бяха събрани учители по вероучение. Доколкото се провежда, да. Доколкото го има, да споделят, да поискат помощ съответно. И имаше представители от Софийска митрополия. И хубавото е, че така се чуха думи и от различни места, че няма какво да се чака държавата да тръгне задължително да го прокарва. И това трябва да се провежда вероучението навсякъде, където е възможно и колкото сили има. И това е цялото време от началото на промените до сега, са си 33 години, ако трябваше да се чака да се въвежда задължително, сигурно и още време. Няма да става. Да. Макар че има сили, които искат да не се провежда, но сега, ако хората пожелаят, аз съм сигурен, че много по-леко ще стане вероучението. И имаше, показаха се учебници, което е важно. Поне различни, даже различни видове има от синода учебници до 8 клас. Има учебници до 8 клас, за всеки клас. Сега те ги разработват от много време. Там бяха дошли едни сестри, които на времето, мисля, че брат Пламен беше се обаждал, беше дал мой телефон, те ми се обаждаха на мен и беше до там. Само ми се обадиха и след това викам, какво правите бе, да ми пишем учебници. Още ги пишат. Значи това беше преди сигурно 7-8 години. Още ги пишат учебниците. Не знам какво пишат. Има от сайта Двери са направили пък помагала, тетрадки. Така че има и тетрадки с различни въпросчета там, с възможности за отцветяване. Направено. Така има някакви. Възстановяват се някои кабинети по вероучение и тук-там. Конкретно в дружба, понеже една от заместник директорките изпратиха тя кандидатства, имаше смелостта да кандидатства. Ние с нея бяхме заместници там в едното училище, в 68-о. В 150-то се освободи място и тя кандидатства, отиде там и сега възстанови се кабинета и ще започне да има вероучение и в това училище също. Ами така трябва. Има какво. Нашите едини са чакали султаната. Да. Разреши вероучението, нали, един от моите пра деди, четвърто поколение ми сама, е образувал хилийно училище Толокамарци и е започнал вероучение, с вероучение. Той е бил свещеник, тогава свещениците са били учители. И сега малко да прочетем края на Евангелието от Лука. Тия събития инака. Ние говорихме за двамата, които отиваха за Емао,
как го срещнаха, как отидаха, как той разчупи хляба и тогава им се отвориха очите и те го познаха, познаха. И те си казаха един други му, от три история си. Не гореше ли в нас сърцето ни, когато той ни говореше по пътя и когато ни обясняваше писанията? И в същия час станаха, върнаха се в Йерусалим и намериха събрани 11-те и онези, които бяха с тях. И казаха, че Господ наистина възкръснал и се явил на Симона. И те разказаха за случилото се по пъти и как го познаха, когато преломяваше хляба. Когато те приказваха за това, сам Исус застана сред тях и им каза: «Мир вам!» Те смутени и изплашени помислиха, че виждат дух. Но той им рече: «Защо се смущавате и защо такива мисли минават сърцата ми, влизат сърцата ми? Вижте ръцете ми и нозете ми, аз съм същият. Попитайте ми и вижте, понеже духът няма плът и кости, както виждате мене, че имам». И като рече това, показа им ръцете и нозете. И понеже те от радост още не вярваха и се чудаха, той им рече: «Имате ли тук нещо за ядене?» Те му дадоха късче печена риба и вощен хляб. И като взе, яде пред тях и рече им: «Ето това е, за което ви бях говорил, когато бях още със вас, че трябва да се изпълни всичко писано за мене в закона Моисея и в пророците и в псалмите». Тогава им отвори ума, за да разбират писанието. И им рече: «Тъй писано и тъй трябваше Христос да пострада и да възкръсне от мъртвите на третия ден и да бъде проповядвал Него име, покаяние и прощение на греховете по всички народи, начальники от Йерусалим. А вие сте свидетели за това. И аз ще изпратя обещанието до Отца ми върху вас, а вие стоите в град Йерусалим, докле се влечете в сила отгоре. И ги изведе вън от Виталия и като дигна ръцете си, благослови ги. И като ги благославяше, оттелеше от тях и се възнасяше на небето. Те му се поклониха и се върнаха в Йерусалим с голяма радост. И бяха винаги в храма, като славяха и благославяха Бога. Амин». Тогава им отвори ума да разбират писанието. До тогава не можеха. Видяха го по пътя, после го видяха. Отидаха там, всички беха го видяли. Когато той се яви, пак се оплашиха, виждат дух. Пак виждат Бог. Дух. Ето ни вярата, нашата вяра. Не помня коя година беше, трябва да било 62-а година или 63-та, бех в Чехия. Бех командировка в Чехия и квартирата ми беше срещу една църква. И сутрин като гледах от прозореца в Бърно, хората, които вървеха по тротуара, влизаха в вратата на църквата, а после от другата врата излизаше редица и продължаваше по тротуара. И аз отидах да видя какво става. Това беше католическа църква. Хората, които влизаха, ученици, офицери, нали, най-различни мъже и жени, нали, техните пейки имат и едни дъски тук отпред и на тия дъски те коленичат, влизат. Немаше свещеник вътре, молят си се, казват си молитвата, стават и от другата врата си отият на църква. Това беше в Бърно. Сега като отихме в Чехия, майче пак в Бърно ли беше там, в Бърно отихме, да. И той брат Никола ни заведе в църквата, почти празна. Почти празна. Какво означава това?
По това време на комунизма чешкия народ се е държал. Сега постъпление. Но вечерта беше точно 9 септември и аз бех с още двама. Единият беше директор, такъв административен директор на завод 6 септември и един от Министерство на машиностроенето. Не си спомням той. Беше с две висши образования. Не си спомням каква професия беше. И на хазайте дойде едно момче на гости и ние ги поканихме, бехме направили някаква трапеза там, али, по случай 9 септември. И директорът дигна на здравица за дружбата между българския и боравския народ. На здраве, обаче Антонин, се казваше момчето Тонди, не пие. И ние го питаме, ама защо не пиеш бе, една чаша, значи ти не обичаш българите, ти що мислиш да има дружба между български и боравски народ? Не, не, много ми харесват българите, обаче аз не пия. Защо? Защото съм християнин. И аз тогава викам, ние всички сме християни. Ама си чукаме, нали, от време на време. Една чашка си пиеш, коняк плиска ли, тогава беше модерен, да. Коняк плиска. И слънчев бренд. И бренд. Викам, а може да ни кажеш защо вярваш в Бога? Защо си повярвал? И той каза, аз не вярвах, когато отида в казармата, имах приятелка, която беше предала живота си на Бога, вярваше в Исус, вярваше в Бога. И когато аз бех в казармата, тя беше получила четирите рани. Тук се сети, като каза, показа им раните си. Четирите рани на краката и на ръцете си на Исус. Точно на разпет и петък тия рани се появяват. Неделя сутринта се закриват и остава само белег. През цялата година си има белег. И аз не го повярвах това. А, е това, викам, да не би тя да си наранява ръцете и краката, за да... А вика, не си наранява и има много такива случаи по света, където... Стигма. Се появяват тия рани на ръцете на тия хора. Обаче, като се прибрах, си вземах едно... аз обичах тогава да чита... Антени ли беше паралели, ама една книжка от Антени и паралели. И там имаше, описваха около 250 души има в света, които на разпит и петък им се появяват раните на ръцете и на краката. А след възкресение раните оздравяват. И обясняваха вече това. Тия фанатици от силното си желание, от много силното си желание да се появят тия рани на ръцете, се появявали раните. И сега приех пък факта, че има такива хора, обаче не приех, че от силното желание ще им се появят раните на ръцете и краката. И така Исус им показа раните си на ръцете и краката да повярват, да повярват, че е Той. И това са апостолите му. Апостолите му. Един път, втори път им се явява и те не вярват. И така, какво иска Господа на да му вярва? Разберете, това е най-важното, да му вярвам и да му има пълно доверие. Че той ще направи най-доброто за нас. Да, Господи. А не да го виждаме и да кажат, абе Господи, ти може да ми цениш, може да не ми цениш, ама
Аз идва да потърся помощ от йогите, там или от някой екстрасенс, нали, да ми помогне. Екстрасенса не ме ти помогне, а даваш сметка каква рана нанасеш и каква обида на Господ Исус Христос. Понеже ти не искаш да ме изцелиш, аз ще ида на екстрасенс, той да ми помогне. Или аз ще ида на врачка, тя да ми изцели и да ми помогне. И затова имайте му пълно доверие, да му имаме пълно доверие. Но естествено е, че много християни не вярват това, което е станало с апостолите. И така, както им говореше, започва да се издига и се възнесе пред тях. А той им каза, на къде беше, каза на апостолите. А какво ще кажете, ако видите Син Человечески как се възнася на небето, както е дошъл от небето, така ще се възнесе и на небето. И ето той се възнася и мисля, че на 25-ти е възнесение Господне. Църквата, православната църква празнува този празник, когато Исус се е възнесъл 40 дни след възкресението. Тия 40 дни се явяваше на различни хора. Явяваше се на пастирите. Апостол Павел каза на 500 души се е явил. Нали, не се описва точно този случай, но казва някой и до днес са живи от тия, които, на които се е явил. Явил се на други хора. Явил се, нали, на някои хора, които знаете за Иван Бабулев, както си е стоял на поста пред партията, е стоял пред партията и към него идва голяма змия. И той насочва автомата да стреля по змията, обаче от един лъч отгоре се спуска един лъч и слиза Исус и стъпа на главата на змията. И му казва: Иване, твоите началници са си събрали, сега ти ги пазиш, а те решават как да уничтожат църквата. Иди и кажи, че църквата не може да бъде унищожена, защото аз имам един милиционер и това си ти и те правя християни. Бабулев отива, след като минава смената, имат дошела от Благоевград някой инструктор и раздават им по една тетрадка и им казват да пишат какво трябва да правят, за да бъде изцелен българския народ от религиозните предразсъдици и заблуди. Първа точка, втора точка, обаче Бабулев рисува самолет. Минава там, какъв е бил капитан някакъв, взима му тетрадката и: другари, вижте, нашия другар Иван Бабулев гледа съвсем несериозно на този много сериозен проблем, да се съсипе религиозната заблуда на българския народ. Рисува самолет. Излез напред, Бабулев излиза. Защо, Бабулев, не искаш да пишеш? Ами защото, като стоях на пост от бънка, Исус ми се яви и каза: твоите началници искат да уничтожат църквата и кажи, че няма да стане, защото един от вас, взимам един милиционер и го правя християнин. Това съм аз, аз ставам християнин, аз видях Исус. Ти си се попъркал, ти трябва да отидеш на лекар, ти не знам къде трябва да отидеш. И така, и вие знаете, Бабулев обиколи България, свидетелстваше за това, че е видял Исус, че е имал видение, че е бил на небето. И аз имам тая чест, че съм бил и аз на небето. И понеже Бабулев ми е казал, че се... Той жена му ми е казал, сестра Райна, моли се и реве тук и вижи: Господи, защо ме върна в този кален свят? Защо ме върна? Викам, не се притеснявай. И аз понекога си мисля, но когато бех там под
тронната зала на стъкленото небе или море. Аз се молих там и казах: Господи, върни ме, защото сестра ми и баща ми не са повярвали. Майка ми си отида, аз вярвам, че е при тебе, но баща ми и сестра ми не са повярвали, върни ме обратно. И съм го изживял. Това за хората може да е странно. Те казват: имал си видение, сънувал си сън и обратно. Както бех нагоре така с краката, обърнах се надолу и почнах да леда по обратния път, докато си легнах на леглото. И като легнах на леглото, от лявата страна чух гласа на ангела: дишай! Поех дълбоко въздух и се събудих, а целият бех една бучка лед. Бех изтинал. А то беше през юли месец. Щах да се разтривам, станах, разтрих се. И сега, когато някой път се намирам в такова окаяно състояние, ми: Господи, защо ме върна? Бе, ти можеше сестра ми да повярва и без да ме връщаш. Защо ме върна? Защо? Защото се съмнявам дали пак ще мина по този път нагоре. Дали ще мина нагоре? А какво означава това? Ами обиждам Господ, обиждам го, че му нямам доверие. А той като ни е изкупил със своята кръв, платил е скъпа цена за нас, за всеки един. Ама аз съм грешник, знам, че си грешник. Но познавам една сестра, на която, нали, аз вярвам, че на нея също, на нея само на краката и се дават тия рани. Точно тук, където, нали, те тук ги рисуват. Обаче не е тук. Е тук, е тук. Тук, като намерили са, нали, това е Александър Илиев, полковник. Брат Петре, научили, какво бе, Сашо? Абе, намерили са, вика, крака на Исус Христос. Къде са го намерили? Абе, намерили са, бе, ти голи чета, бе, казаха по телевизията, намерили са, е част от крак, където е забит, той е пирон и той е забит там, тук е в Глезена. Забит е в Глезена, а викам: Сашо, знаеш ли колко, около 200 000 души са били разпънати на кръста в Израел? Около 200 000 и секли са цялата гора, целият хълм, Йерусалим, вие, които сте ходили, нали, той е отгоре на хълма. Надолу хълма, целият хълм, гората е била изсечена да правят кръстове и да ги разпъват. И всички тия дети са викали: разпни го! Разпни го! Са отишли там. Защото ръка, която пролива кръв, и нейната кръв ще бъде пролята. След изцелението на тая жена в Кипър, туркината, ни поканиха в един дом турци. Около 20-30 души турци бяха се събрали. И аз почнах да им говоря. И там един от старейши, нали, не знам какъв е най-възрастния, им казва: аз раздавам правосъдие, извади една кама. Е, с това раздавам правосъдие. Пита и вика внука ми. И внука му вика: ви ти си побърка, вика. Намуши ми, вика, с камата, вика. Това е дядо. И аз му вика: знаеш ли какво казва Исус? Какво? Служи ножа в ножницата, защото който се залавя за нож, от нож ще погине. И ръка, която пролива кръв, и нейната кръв ще бъде пролята. Ще бъде пролята. Абе, чуваш ли се какво ти говори? Не се залавя и за меча, и за ножа. Може неговата да не бъде пролята, но неговата кръв и сега тия случаи, където виждаме, нали, аз срещам. Отиват си млади хора, нали, ставе да се молиме да спрат катастрофите по щетата. Добре, да спрат, ама не да спрат. Защо? Защото народа не иска да се покая. За да спрат катастрофите по пътищата, народа трябва да каже:
Отричам се от греховете на родители, прародители до трета и четвърта рода. Отричам се от греховете. И тогава ще спрат. Иначе, и когато вечерта, нали, говорихме там с Ставен и викам, Господи, да не би да съгреши. И виждам кръв по земята и от кръвта излизат такива нещо, излиза и отива нагоре към небето. Като нещо, не мога да ви го обясня, нещо като лъчи от тази кръв излизат и отиват нагоре. И ми минава през главата. Кръвта вика за отмъщение. Вие си се молете, обаче кръвта вика за отмъщение. И какво трябва да направят тия хора? Отричам се от греховете на родители, прародители. Отричам се от греховете. И тогава Господ ще покрие тая кръв с Неговата кръв. Защото пред Бог Отец няма да стане. Той е казал, че всяка капка кръв, която е пролята на земята, ще бъде отмъстено. И няма да се разбине без отмъщение. И сега 350 хиляди са загинали в Украина. Руснаци и украинци. И за всичката тая кръв Господ ще търси отмъщение. Ама той е виновен, он е виновен. Кой е виновен, не знам. Обаче ще има отмъщение. И ако тия хора, потомците на избитите, извикат към Исус, украинци и руснаци, тогава кръвта на Исус покрива тая кръв. Тогава. Иначе няма да стане. Иначе няма да стане и аз ви казвам, като се разбутаме и се разровиме за някои хора, които се молим и няма изцелени, се оказва, че има пролята невинна кръв. А толкова кръв е пролята в България, да не говориме. А няма значение каква е кръвта. Дали е на земеделец, дали е на комунист, дали е на капиталист, дали е на демократ. Няма значение никакво. Дали е населенен, дали е на гражданин, дали е на военен. Няма значение. Кръвта вика за отмъщение. И затова е толкова важно е да се отричаме от наследственото обременение. Ние не знаем какво са правили. Те да знам. Моите деди са ходили по фронта, били са се в Балканската война, междусъюзнически войни, не знам какви войни. Проливали са кръв. Господи, почитам моите родители, дедите ми, прадедите ми, но се отричам от греховете. Отричам се от греховете. Защото иначе някой трябва да плати. Божията справедливост и трябва да се изпълни. Ръка, която е проливала кръв и нейната кръв ще бъде пролята. Ще бъда, а особено пък за тия, които са пролили кръв на свещеници, на християни, не знам, мисля, че тази монахиня Валентина пише там към 150 свещеници са избити, които са били най-свестните, най-святите свещеници в България. И защо са ги убивали някой от тях? Защото са излизали на диспути в дома на атеиста и тия свещеници са смълчавали атеистите. Смълчавали са ги и си ги правили за смех пред народа. И нощно време тия свещеници са изчезвали. Изчезвали са. Молиме се за едно момиче, една сестра се ожени за един брат, наш брат. Идваха у нас двамата и казва, мъчи я нещо, по цели нощи не може да спи. Детето й пищи, майки се обеси и нещо става в този дом. И аз казвам, може и да дойда да преспа във вашия дом. Отиваме ни едно Радомирско село. И през нощта сънувам сън. Една върволица
от свещеници. Върви и в Сара ми се казва нейният дядо участва в избиването на тия свещеници. И аз им го казах там на нейните родители и те казват, вярно е, тук над това село горе мика в планината на една поляна арестуваха всички свещеници от Радовинска околия. И там горе ми изтрепаха и нейният дядо е участвал в избиването на тия свещеници в Радовинска околия. И сега какво става с внучите? Внучката се самоубива, правнучката я нападат тия духове и тя иска да самоубие. Мен беше ми страшно, защото тя надника там от петия етаж, отворя прозореца, вика, не мога да издържам, по-добре да се фърла, да всичко да стане край. Така си въобразена, че ще е край. Нали? Но съм ми казвал, нали, за нея, че е участвала и тя в тия луди студентски копони, където са си сменявали момичетата и момчетата и са мръсували. И това беса ги води натам. Но след като роди това дете и като нали, признаха отречковите по мирния договор, тази жена се оправи, заминаха, мъжа и стана такъв машинист към ЖП-то и отидаха някъде в друг град да живеят. От тогава не съм ги виждал, жив ли са, не са ли, не знам. Но избиването на тия свещеници, ония хора, които са участвали в това проливане на кръв, са докарали проклятие върху децата си. И какво да ви кажа? Казвал съм ви, писал съм за него. Георги Божилов от Макоцево. Чул го! Ей така ви каза. С тая ръка съм разстрелял над 350 гадове. Двамата му синове загинаха от катастрофи. И двамата му синове загинаха от катастрофи. И сега, айде да спрем катастрофи. Какво трябваше да стане с тия момчета? Едното го познава, Колев си казва. Какво трябваше да стане? Господи, отричаме се от делата на баща ни. Отричаме се. Отричаме се. Пораси ни с твоята кръв. Очисти ни. Погледнете много сериозно. Не знам, нали, за тия хора, които се молим и не се получава. Ето, свидетел съм на Маргарита. Беше в хора на Батчо Киро. И аз съм ви казал и жени, нейната квартирантка, дойдоха дома у нас. И Маргарита казва, дома всички сме болни. Аз съм болна, мъжът ми е болен, дъщеря ми е болна, сина ми е болен, зет ми е болен, снаха ми е болна и внуците са болни. Всичко е болно. Моля ти се, брат Петре, да се молим. И когато се молехме, аз виждам една плоча, тротуарна плоча, пред техния вход, пред вратата им, като се дигна плочата с сирена кръв. И тя казва, еми и да, баща ми е бил чистач на партията. Партията осъжда някой на смърт и той го ликвидира. И тия чистачите го ликвидират. Кои са? И тогава жени извика, и моят дядко е бил такъв. Айде да направим отричане. Разбирате ли, че трябва да се отречете? Това е кръвлина, тая кръв трябва да се покрие с кръвта на Исус. Молихме се, отричаха се и когато се отричаха,
Жири изкочи от стола и вика, освободена съм, нещо стара с мен. И тя беше пришла с приятела си. И той каза, когато се отричаха, аз видях една вълна от кръв. Гони жени по пистата на стадиона. И вече я настига, на 2 метра е до нея. И когато тя каза, обичам детко ми, но се отричам от тия негови дела, от убийствата, които е извършил. Кръвта направи завой, влезна в стадиона, отвори се в тревата един отвор и се източи вътре вас. И тогава тя скочи и извика, освободена съм. Освободена съм. Другата обаче направи го, но не го направи сърце. И стана дума, нали тя пееше в хора на Бачо Киро, вярваше, но си държеше на партията. Държеше си за комунизма и каза, беше се ядосал, някой куши и казал, рекал е черве по клуб. И тя не можеше да му прости. Вика, има ли човек, който не си му простила? Има. И в комшия нарече ми червен буклук. Ева, викам, трябва да му простиш. Ако искаш да оздравееш ти, мъжът ти, детето ти, децата ти, трябва да му простиш. Ние сега ще се молим, обаче ако не простиш, не може Господ да ти изцери. Разберете ме. Не може. Трябва да простите. Трябва да прощаваме. Иначе Исус го казва, не го казвам аз. Ако вие от сърце не простите прегрешенията на човеци и вашия небесен отец, няма да прости вашите прегрешения. Няма да ви прости прегрешения. А ние не можем да. Аз съм ви казал за този Димитър. Не мога Господа да му. Аз си хода по улица, той ме вика, ела ти кажа нещо, удари ме, тук ми разби зъбите. Но нищо не съм му направил. Ти си бил мой Иван. А после, знаете, нали? Господ ме попита. А ти били? Не, но би. А Гоша и Гоша. А техните бащи биха ли? Не са ме били. Е на Иван бащата, те набизали и така. Веднага му прости. Защо? Защото си въобразяваме, че сме невини. Въобразяваме си, че сме. Много ни се иска. Светия Ефрем Сирин го арестуват. Преспал на един грек там при овчарите и през това време откраднали овци. И го арестуват и го карат в затвора. Къде са овци? Господи, но ти знаеш, че аз овци не съм крал. Обаче Бог му проговаря и казва, овци не си крал, а кравата. А кравата, като бехте младежи, откраднахте една крава. Ама то беше много отдавно. Много отдавно. Няма да. Моли ми си за един горно камарци и за един болен от рак. И като с Томи Караколев бех ми мисля, моли ми се, или с Величко Велев, не помня, но моли ми се и на мен ми се казва, болен е, защото е крал. Крал е и сега трябва да си плати. Кой? Аз не съм откраднал една игла. И чувам, откраднал си одяла. И той, леле! Ама то беше много давна. В казармата ви. Абе в казармата крадехме одяла и ги продавахме ви. Еми, човече, вие сте крали одялата на войниците и тия войници после трябвало да ги плащат. Да. И те са ви проклели и клетвите чак сега. Те чак сега са те настигнали. Така че, идейте да ви, че кражбата не е смъртен грях. Отиваме с Томак, с Караколев в Перник. Един човек болен от рак. И брат Томи казва, брат Пешо казва ми, че е много крал този човек. Не е верно, жена ми. Как да не е верно? Цели камиони изкарвахте с жито, с домакина, продавахте жито и си делихте парите. Е, да, ама теки, зето си е наше. Ето такива е пълно в България с хора, които са краднали, масово са краднали и си казват, това си е наше. Това е наше. И какво трябва да направим? Краднал съм, Господи, моля ти се, помилвай ме,
Помилуй ме, ако можеш да го върне, върни го. Ако не можеш, викай. Защото може да е изядено, може да... Така че, викайте милост Господи. Нема Господ, не може да сгреши. Не може. И затова моля ви се, молете се и не дейте, не поддържите сега тия... Знам, половината християни са за украинците и другата половина са руснаци. Моля ви се, не дейте да съдите това, което загиват руснаци, загиват и украинци. Загиват. Половината са за сърбите, половината са за хърватите. Не дейте нито тия, нито ние. И питат, аз си спомням. И сега чух същото, също в Украина. Питат един сърби, хървати, журналисти. Могли ли мрази сърбите? Но как ще мрази сърбите ли? Жена ми е сърбкина. Как ще ги мраза жена ми е сърбкина? Същото го чух сега по телевизията, мразят там един, питат един украинец. Абе, мразиш ли руснаци? И той вика, как ще ги мраза жена ми е рускина? Как ще мраза руснаците, бе? Жена ми е рускиня. Затова изпитвайте себе си. Моля ви се, внимавайте. Внимавайте, като вземем страна, не знам какво може да се случи. И да се молим и за България, да няма война. Амин. Да няма, амин. Защото, не дай си Боже, наближава 9 юни, нали, ето, Тадеос е сънувал сън. Ето, Бог дава сънища, Бог говори на сън. А, Тадеос, кой е това Тадеос? Той дава сън на некой, който ние го читаме за никой. Обаче, трябва да се молим, да не бъде Господ. Моля ти се, опази България. Опази България. Некои вярват, нали? Че така ще стане. Но искам да ви кажа за едно видение. Ако нещо греша, ме поправя. На брат Диан. Брат Диан вижда. Във видение, моли се. Едно огромно поле с цъфнали рози. Различни цветове рози. И изведнъж след това поле се появява Господ Исус Христос с една ножица и гледа розите. Отреже една роза и я погледне. Ако има по нея бодили, я хвърля. И обикаля и реже. И от много изрезани такива рози напира само един букет. Рози, които нямат будили. Какво е това видение? Отнася се за християните. А некъде в Стария Завет казва, ще сключа мир с него. На Библия договор го пише ми се Исаия. Исаия 27 глава, ако не се лъжа 3 и 4 стих, мирния договор. Ще сключа мир с него. Освен ако не намера в него търни и бодили. Търни и бодили. Какви са тия търни и бодили? Ами дето бодем хората. Християни много ги обичат. Обаче ако може, нали, да си чупат главите. Или това да стане, или това да стане. Нали? И така да се огледаме. Има ли тъмни будили в нас? Аз вярвам, че това видение е от Бога. И едно предупреждение. И от цялата нива и цялата тая огромна територия Исус набира един малък букет. Не, малък ли е големи, но един букет. И всички други рози ги е осекал и те са паднали на земя. Защото в тях има бодили, има зло, има клетви, има омраза,
Има омраза. Намери ли? Да. Напорчни го. 27 глава, 3 и 4. 3 стих, да. Аз Господ съм Негов пазач и всеки миг го напоявам, нощем и денем го вардя, да се не вмъкне някой в Него. Гняв нямам в мен. Но ако някой ми покаже в Него тръни и будили, ще тигна против Него война и ще го изгоря съвсем. Освен, ако прибегне към защитата ми и сключи мир с мене, тогава нека сключи мир с мен. Амин. Разбрахте ли какво казва Божието Слово? Той не говори за лозето, понеже казва... Да, той е лозето, но има. Това е за Израел. Но новия Израел е църквата. Новия Израел е църквата и това, което той ходи и гледа, дали има будили. Реже и е фарен на земята. Не става за служител. И това е обикновено, нали, той е патриарха Кирил, нали, пише в неговите, аз съм го цитирал там, че много често това става с най-ревностните християни. Вижте какво става. Най-ревностните пересятни християни стават зли. Най-ревностните баптисти и християни стават зли. Най-ревностните православни християни стават зли. И не могат да понасят останалите. И затова тая ревност е крива ревност. Ако тая ревност няма любов към грешниците, любов към тия, защото едни са достигнали до едно ниво. Едни ученици са в първи клас, други са втори, трети, други са завършили гимназия, другите висше образование, други са станали професори, други академици. Сега академика вече казва, презира всички, остане, аз съм академик. Ама ти си академика ми, ти си писал ченгелчета и чертички и не си можел да пишеш и да четеш. Някога. Така че това е много лошо, което едни други се презираме, едни други се осъждаме. Тия православните, те са такива, те са инакви. Какви са тия православните? 3000 свещеници е обучил Климент Охридски. 3000 свещеници. И тия 3000 свещеници са отишли и цяла България и са станали учители. Освен свещеници и учители на българския народ. И сега да ми извинява тия професори, дето казват, след идването на Борис, тук на Балканите, след кръщаването на България, това е удар върху християнството. Тогава християните станали православни и станали идолопоклонници. Глупости! Глупости! Тия 3000 какво са направили? Обучени са народа. А пък аз знам, защото бех ученик, дете. Цялото село вярваше, като дойде Великден. Цялото село е на църква. От ляво са жените, от десно мъжете, отгоре на балкона са младежите и децата. На балкона са младежите. И цялото село се причестява за Великден. И аз съм минавал като ученик. От училище ниво, цялото село. Сега отидах на Велики четвъртък, не тая година, миналата година. И свещеника, като ви видя, Петре, добре, че дойде, няма кой да бие камбаната, вика, да може да направим богослужение. Да. Като прочитавах една част от Евангелията, дали 12, да. Така им казват 12 Евангелия, да, те не са 12, да, но части от Евангелия. Тогава аз ти дам сигнал да биеш камбаната. Значи, първия път биеш по един път, втория два пъти, така. И аз отивам, излизам, бия двамата. Той чете, аз съм го видел с очите си. И какво ще ми говорите сега, че сега хората са по-вярващи, по-не знам какви. Не. Цялото село, всички с кмета, с учители, всичко отиваше да причастя и на тия обикаляхме там около църквата. Цялото село вярваше. И сега, вие аз стигнахме до 10-то Евангелие, не знам кое, по едно време идват едни пияни жени. Чувате ли какво ви говори? Пияни жени. И викат, Пепи, абе, кой е умрел, бе? А викат, никой не е умрел.
И що биеш камбалото? Еми камбалото го бие, защото е Велики четвъртък. А вие викам, къде сте ходили до сега? Къде напили сте се? Знаете ли какво е станало? Е, как бе, на Велики четвъртък, 12 евангелие. И се като стъписаха и влезнаха пияни там, та няколко души влезнаха в църквата. Това е състоянието сега в България. И ако не се вземе мерки, народа е обезверен. Едни и други се обвиняват. Тия сектанти, тия протестанти, тия православни, те са идолопоклонници, иконите, не знам какво. Абе, не се занимайте с тия работи. Абе, братя мой, абе, дайте да си помагаме този народ да се събуди. Да се събуди, защото ще ни изтреби Господ. Ето, ако не сключиме мир с Бога, ще дигне война против нас. Ще ни търпи, ще ни търпи, ще ни търпи и ще дигне война. И така, нека се молиме. Ясен му е харесала втората част, иска да го изпратиме, викам, че там на Поли едно пакетче или две, вика там да раздадем във Варна, вика според мен това е един учебник, един учебник, нали, втората част. И така да се молиме да разнасяме благовестието и да каниме хората на църква, да каниме близки, познати и родини, които познавате, да отидем на църква. Опитайте, опитайте. Аз съм ви казвал това. Пример, срещнеш някой съученик или някой родина, отиваш на църква. Покани го. Айде да отидем. Къде ще да е? Православна църква, католическа, баптистка, методистка. Отидем на църква. Ела, заповядай да видиш. Така си спомням двама мои съученици, Колю и Гошо. Аз отивах на църква на Бачо Киро. О, Пепи, какво правиш? Къде ходиш? Къде изтърнал? Викам, отивам на едно място, където ако дойдете с мене, ще ми бъдете благодарни и на този свят, и на този свят. Те, какво искаш да кажеш? Елате, викам, и ще ми. А вие къде сте тръгнал? Отиваме, вика, на матч. Голем матч има днеска ЦСКА Левски. Вика, страшна работа. А вика, вие запалянко. Абе, не сте ме големи, ама ще бъде интересно. Еми, избирайте или търгуете с мене, да ви бъде добре и на този свят, и на този свят, или идете на матч да ви бъде зле и на този свят, и на този свят. Те се погледнаха такива и вика, абе, да отидем. Отидахме на Бачо Киро, за първ път близо там, седнаха, слушаха и това беше. И се разделихме. И по едно време пътувам аз с влака и Гошо става, вика, ела, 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 тук при нас. Вика, запознай се, това е жена. И вика, той е виновен. Викам, кога е Гошо, кога съм виновен? Еми, тормози ми, вика и ме, кой те заведе, вика и те заблуди да ходиш на църква и да вярваш в Бога. Ето, вика, той ме заведе и аз повярвах. Той е виновен. Вика, защо не го зоваш? Ти защо не го зоваш от мъжа си? Преди като ходиш на църква, напиваш ли? Е, напиваш ли ти, някой път ме е бил. А сега като ходи на църква, билите. А не ме е било тогава. Е, добре, защо не го зоваш? Защо не го зоваш? На другия жена му беше учителка и повярва, той повярва жена му, повярваха двете му дъщери и едната му дъщеря, той иде, работеше в Министерския съвет, работеше нещо и дойде на нашите събрания с голямо такова захар в кръвта. И ние се молихме за нея. И тя ми се обажда по телефона. Чичо Петре, спрете да се молите за мене.
Защо? Защото за харта ми стана много малка, под 4 века и аз не мога да... Сега не, трябва да взем лекарства. Абе, вика, спри лекарствата, бе, момиче. Абе, спри лекарствата, не се занимавай с тези лекарства, Господ знае какво да прави. Ева да ти падне. Не, страх ме е да не падне под 4. Спири лекарства. И така целият дом повярва, той си премина, те ме помина, поканиха ме на погребението. Попеяха го там по православни свещеници и така. От едно ела с мене, ела, поканете, канете хората. Къде ще да е? На коя ще да е църква? Ще направите един хъй. Е, някой път не искат, друг един приятел му викам, Стояне, ела с мене, дай да отидем на църква. Пепи, внимавай, защото тия протестанти, вика, може да те оплетат, вика, да те оплетат в някоя секта и те, там, че те си самоубиват, а бе, не се самоубиват, бе, това е лъжа, бе. Вашите другари си самоубиват, вика. Не. Сега, вика, аз съм, ще участвам в една нова партия, вика, сме направили и ще вземе властта, вика. И това е тази нова партия, ще видиш, вика. Та нова партия беше та АБ Велика, каква беха на тия. Абе, викам, нищо няма да направя, да хората няма гласуват за вас, да не се занимавай. Абе, ела с мене на църква да спаси в душата ми. Тоя не е. Не. Ела, вика, ти с мене, па ще видим аз дали ще дойде с тебе. И аз отидах с него в някаква сладкарница беше. Там той да пие едно кафе, нали, да се почерпиме. И аз казвам, нали, питам там сервитьора, викам, колко ни струва почерп? Как струва, вика, тук е безплатно, тук това е на АБВ вече. Викам, казвам, че ти бе водиш тук, да ми купиш едно кафе, вика, ни цена паста, няма да стане. Няма да стане. АБВ. Ма няма ги. И така, брате и сестри, канете хората на църква. Големо благословение, големо, какво да кажа тая дума, благодеяние ще направите да поканите някой човек, да го заведете на църква, нещо да правиме с този народ, да може този народ да се покая. Полно ми, ето на Камарци, ако от Камарци, от тук не отидеме на манастирчето, там една баба Нада и тая книсарката и това е в църквата. Това е в църквата на 50-ница. А от банка? От банка на бирата и на кебапчета. Обаче, знам какво е било. Цялото село горе, цялото село е от банка се свети вода, защото е за здраве, нали, ще се нареда да минат. Но, аз ви казвам, една година, поминалата ли беше, бех много зле, много високо кръвно и казах, няма да мога да отида и светло дойде и взема буса и ме закара горе, ние бехме закъснели, вие бехте отишли по-рано и беше винала това, водосвета беше минал, обаче китката и това, водата, светената вода беха още там и аз отидах, взема китката, натопих е хубаво и си натопих главата и кървото се нормализира. Абе, моментално изчезна всичко. Ами да. Така става. И сега ще ми се смеят братята протеста. Ха! Петър Велев се поръсили, поръсих се ми мина. Това е истина. Нали това се моли там, свещеник. А и много хора, нали, ние сме хора и там от Баптистската църква, от 50-та. И вика, велате тук сега свещеника да видите идоложертвеното. Защото те читат, че Корбана е идоложертвен. Не, идоложертвен. Да чуете какво чете.
Господи, които ядат от тая храна, да им бъде за здраве, за благословение, за изцеление и така нататък. Идолов жертвено ли? Не. И когато светят водата, идолов жертвено ли? Не. Ами това са лъжи. На лъжи учители, които се вмъкнали при протестантите, казват, светенето на водата е идолов жертвено. Ама те си навличат проклятие така. Ама те си навличат на тех и на домовете си. И после пищат защо децата им така и защо им. Защото не знаят какво говорят. Защото не знаят какво говорят. Той свещеника прекръства водата с кръста. Той я прекръства и освещава и се моли, има молитви и за водата и за... Както, бе, както ангела... Това четата, аз съм го слушал, както ангелът влизаше водата във Витеза и освещаваше водата. И първ, който влезеше, оздравяваше от която се е болен. Така, Господи, Ти влезни сега с Твоя Дух, освети тая вода и който пие от нея, да му бъде за изцеление. И това идоло жертвено ли? Не. Идоло жертвено ли е това? Не. Но ги е страх, защо? И защото ще отидат на православна и няма да си носят десятъка там на техната църква. Това е цялата работа. Добре, да не ги съдиме, но това казва покойния патриарх Кирил. А ревностните християни стават понякога зли. От голяма ревност за своята деноминация стават зли. Затова да не бъдем от злите, а от добрите християни. Ако някой има да свидетелства, ставайте, свидетелствайте, насърчавайте хората едни и други, защото така едни и други се насърчаваме. Кажи, сестра Маргаритя. Ами аз искам да кажа, че два пъти влизах в болницата и бях на проходилка. И вкъщи не можех никъде да ходя. Да. И се подпирах по стените, като падна не можех да ставам. Бях ставала 130 кг. Сега съм свалила 50. И какво да кажа? През цялото време и сега продължавам. Господи, моля те, искам да ходя. Ама не искам да ходя, защото искам да ходя. Господи, искам да ходя, за да отида на църква. И само това повтарях. Господи, не само това, но като основно. Да, нали? Да, молиш. Да. Моля ти, Господи, искам да ходя. Ама защо искаш да ходиш? Ама искам да ходя да благовествам. Че мога да ходя. Ами така кажи. Да, че да ходя. Обаче, големи проблеми с сина ми, аз съм споделила с вас. И предния ден, на предния път тук беше до мене. И брат Панчо го подхвана и той стана. Аз ще си ходя, къде си има завела. Аз се разтрепенах, защото той вкъщи така ми вика и така се държи с мене. И аз само се моля, просто аз съм в ръцете му. Обаче след това стана, не знам как стана, седна. И вие се молихте ми за мамата и за него. Слава на Бога, не мога да кажа, че изведнъж всичко е, но има промяна в него. Слава. Той дори едно кисело мляко не ми купуваше. Простете, че ви занимавам с това. Сега ставам киселото мляко. А, кога го е? Преди му съм моля, молите да ти ми. Едно кисело, аз нямам друго, едно кисело мляко. Обаче сега имам пак проблем с очите. Ходих на лекар и вече очи са ме били за операция перде, нали, за перде. И наистина, и пак казвам, Господи, моля те, не искам тази операция. Моля те, Господи. И моля, братя и сестри, молете се за мене да мога да виждам. Защото... Това. Добре, ще се молим за тебе. И като ми се обади, Маргаритка, Маргаритка, аз не се едно тук, сега се ситих. Той Димо беше маричък, нали, малко. И сядах е там от дясната страна,
дето Ваня сядаше на боли на ливата. Да. Обаче след това нещо се изпарихте. Къде отидахте? Сигурно се обидихте нещо. Нищо да сте ходили, къде ще да е, но да ходите. Няма проблеми. Дали тук ще ходите на църква или на друго? Моя съпруг пиеше и падаше от стола и ми даваше да ходя. И молих ми за него, тогава се молихме за мъжа ми да не пуши цигари, ако си спомняте и го измачкахте. Помниш ли ти, извинявай, че те прекъсвам. Да, не, бъде да се. Как се казваше той младеж, дето изпрати пари на майка си от Америка? Помниш ли? И тя му купи... Тя каза откровение, че нали, майка му вика, аз съм му купил апартамент и той ще живее в него, а ти каза... А ти каза тогава, ти си му купила апартамент, но той няма да живее в този апартамент. На те ти се дадат... Ще ти подскажа. Това беше един млад човек от Америка се обади, че е болен от левкемия. И обиколил всички големи пастири в Америка. Бени Хим, Джон Осли, не знам кой, молили се за него, обаче той си е болен. И тогава направихме с него отричане по мирния договор по скайпа. И като се молихме за този човек, той оздравя. Бог го изцери. И той дойде. Дойде и предложи, обясни ми, че е такъв алпинист и в Америка чистят небостъргачите, стъклата от външната страна и взимат много големи пари. Нали, тия на мен ми правиха балкона, двама братя платиха цената там и питах тия алпинисти и викам отвънка, мазането отвънка, каква е надницата на алпинисти? 300 лева на ден. 300 лева алпинисти взимат на ден тук за мазането на балкони. И значи за един ден тия моите братя са платили двама алпинисти, нали 600 лева, само за мазане. И той беше събрал доста пари и казва, ако искаш, вика, да ти дам пари тук, да купиш кози, вика, на село. Викам, аз кози не мога да се занимавам, си остава, викам, църката и такова да паса козите. Той беше от Ловеч и аз ходих в Ловеч и там църквата се събират в един дом на брат Коля. И му казвам, помогни нещо на църквата в Ловеч, ти си от Ловеч. Вика, добре, ще прата пари на майка ми, да ги даде на брат Коню да купат място. Да купат първо място. След това ще им прата пари да направят църква. Обаче, майка му дойде на нашето събрание и ти седеше там на първия ред. И тя каза, накарал си, вика, сина ми да праща пари, вика, на църквата в Ловеч, да правят църква, да купуват место и да правят църква. И той ми прати, вика, прати ми тия пари, обаче аз няма да ги дам на църквата там на брат Колю, а тя ходи в църквата и тя на брат Колю. А му купих един апартамент тук в София, така като идва в София, да не ходи на хотел или по приятели, а да си има апартамент. И тогава ти стана и каза, обърна, тя беше на средата там до колоната. И сега си спомням цялата картина. И ти се обърна и каза, ти си му купила апартамент, но той няма да влезне в този апартамент. И така, ха-ха, ти ще кажеш. И мина известно време и той ми се обаждаше често и жена му го напуснала, зарезала го с две деца, момичета. И той се ожени за втора жена, която беше му предложила да се ожени за него при едно условие, ако той и купи две коли. Една с юрук, нали,
отворена и една за зимата и една за лято. И той купува две коли. И тя изчезна. И аз отивам на работа, вика, и колите изчезнаха, вика, и жената изчезна. И как да им имам доверие, вика, на тия хора. И мина известно време, не се обажда. Не се обажда, обадих се в Ловеч. Викам, ко стана с твоя син? Не помня как се казваше. Ами вика, той е починал. И починал е, вика, получи ми съобщение от Америка, че е починал. Какво е станало, дали е паднал там от тия небостъргачи, какво е станало. Но и тогава каза, нема да влезне в апартамента. И той не е влезнал в апартамент. Защото, разберете, ако нещо е обещано на Бога, на всяка цена го изпълнете. По-добре не давайте никакви обещания. Синко, защо ти да даваш прибързано обещание и да разгневяваш Божия ангел? Аз ще дам еди какво си е и не го дадеш. И след това Бог си го изисква. Така че те сетих се за това случай, който ти каза, стана и каза, нали, той няма да живее в този апартамент. Ха, няма да стане. Обаче е стана. Стана. Добре, да се молим. Ама казваш и нещо, което не става. Чакай. На пълта, че от малка баба и мама ме е водила на църква. И когато станах на 25 години, имах много сериозно изпитание. Бог ме срещна в сън, без да съм чела Библията, без да съм виждала Библията, защото всички знаеме, че по време на социализма нямахме Библия. И тогава, на 25 години, в тези силни мъки, Бог знае през какво съм минавала, в сън ме срещна и ми каза, аз съм пътят, истината и живота. На следващата сутрин аз станах, вече бях спокойна, и никога не се страхувах от нищо. Благодаря на Бога за сънищата, в които ме срещна и ми говори лично. Благодаря му за изобличения, за предупреждения. Благодаря му и за наставления. Едно от наставленията е Бог да ме срещне с мъжа ми и да се оженим. Благодаря на Бога. Преминахме много изпитания, но чакаме от Бог, а Бог е верен. Цялата почет, чест и слава отдавам на моя жив Господ Исус Христос и на цялата слава, която е около Него. Благодаря на Бога и благодаря на църквата, която се е молила за мен, когато имах сериозни изпитания. Може и в другите събрания, разбира се, ще бъде за нас насърчително, кой как е повярвал, какво се е изключил. Това е насърчително за нас. Кажи се. Аз искам да благодаря за добрите изследвания. Стани, смело. Аз искам да благодаря на Бога за добрите изследвания, за които ще молим. Слава на Бога. Слава на Бога. Ами да направим сега. Какво е изследвания вече? Какво стана с изследванията? Изследванията какво стана? Точно това искам да благодаря на Бога, че всичко е наред. Всичко е наред. Слава на Бога. Слава на Бога. Ако говорихме за възнесението, но това ще е малко по-натам. Но няма значение. Сега, повтаряте след мен. Господи Исус Христе. Господи Исусе Христе, идвам при теб с вяра. Идвам при теб с вяра. Че ти си Божия син. Че ти си Божия син. Умрял за греховете на целия свят. Умрял за греховете на целия свят. И за моите грехове. И за моите грехове. Съжалявам за всичко, което съгреших. Съжалявам за всичко, което съгреших. С думи, мисли и дела. С думи, мисли и дела. Съзнателно и несъзнателно. Съзнателно и несъзнателно. Моля те да ми простиш. Моля те да ми простиш.
Господи, аз от сърце прощавам. Господи, аз от сърце прощавам. На всички човеци. На всички човеци. Които са съгрешавали против мен. Които са съгрешавали против мен. Моля те и ти да им простиш. Моля те и ти да им простиш. Почитам и обичам моите родители. Почитам и обичам моите родители. И прародители. И прародители. До трета и четвърта рода. До трета и четвърта рода. И до десета рода. И до десета рода. Но се отричам от греховете. Но се отричам от греховете. От неправдите. От неправдите. От беззаконието. От беззаконията. От пороците. От пороците. Ако върху мен има проклятие. Ако върху мен има проклятие. Поради мои грехове. Поради мои грехове. Или грехове на мои роднини. Или грехове на мои роднини. Моля те унищожи това проклятие. Моля те унищожи това проклятие. Ако ме преследва кръвнина. Ако ме преследва кръвнина. Покрия с твоята кръв. Покрия с твоята кръв. Ако са изговорени клетви. Ако са изговорени клетви. Магиосничество. Магиосничество. Прокоби. Прокоби. Заклинания. Заклинания. Против мен. Против мен. Унищожи ги, Господи. Унищожи ги, Господи. И ги върни на главите на магиосниците. И ги върни на главите на магиосниците. За да се спасат душите. За да се спасат душите. И да не горат в огненото езеро. И да не горат в огненото езеро. Аз се отричам от Сатана. Аз се отричам от Сатана. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на лъже пророка. Отричам се от духа на лъже пророка. И от всичките им лъжи учители. И от всичките им лъжи учители. И от всичките им еретици. И от всичките им еретици. И не желая да имам нищо общо с тях. И не желая да имам нищо общо с тях. Нито те да имат нещо в мен. Нито те да имат нещо в мен. Аз искам тук на земята. Аз искам тук на земята. И през вечността. И през вечността. Да бъда с теб, Господи Исусе Христе. Да бъда с теб, Господи Исусе Христе. И с твоите свети. И с твоите свети. И с твоите ангели. И с твоите ангели. И затова те приемам. Затова те приемам. За мой личен освободител. За мой личен освободител. За мой личен Господ и Спасител. За мой личен Господ и Спасител. И за мой личен универсален лекар. И за мой личен универсален лекар. И те моля. И те моля. Освободи духа ми. Освободи духа ми. От всяко демонично влияние. От всяко демонично влияние. Спаси душата ми. Спаси душата ми. Изцери тялото ми. Изцери тялото ми. От всяка болест. От всяка болест. И от всяка немощ. И от всяка немощ. Господи, благодаря ти, че ме освобождаваш. Господи, благодаря ти, че ме освобождаваш. Господи, благодаря ти, че ме изцеряваш. Господи, благодаря ти, че ме изцеряваш. Господи, благодаря ти, че ме спасяваш. Господи, благодаря ти, че ме спасяваш. Слава да бъде на името ти. Слава да бъде на името ти. Амин. Амин. Господи, молим ти сега, погледни милостиво над нас, на това малко събрание. Да, Господи. Това малко става и Твое, Господи. И всеки един може да стане и да свидетелства за Твоята милост, как си ми се открил, как си го привлекал към себе си. Как си ни подарил вяра? Да, как е дошло Божието Слово до нас? И за това те молим сега, Господи, това Слово да се вселява дълбоко в сърцата ни. Амин. Ето ти отвори ума на Твоите ученици да разбират Писанията. Отвори и нашите умове да разбират Писанията. Амин. И да знаем, че тия Писания са огън. Те не са обикновени думи, те са Слово на Всемогъщия Бог, което Слово е изпратено чрез светите пророци Мойсей и Теб Господи Исусе и разпространено от Твоите ученици и евангелисти. Амин. И ние те молиме това Слово да бъде живо Слово в нас, да оживее в нас,
и да даде плод за вечен живот. Помогни ни да занесем това слово и на други човеки. Срещи ни, Господи, и с други човеки. Моля ти, отвори ни врати за благовестие. Амин. А можем ли да кажем две думи за теб? Амин. На он е гладен, на той е гладен народ. Нашия народ е гладен и жаден. Господи, моля те, не допускай духа на лъже пророка да лъже нашия народ. Произдигни мъже и жени във всички евангелски църкви, православни църкви, католически църкви, които верно и точно да проповядват Твоето Слово и да го разнасят с любов и мир между нашия народ. Моля ти да обадиш България от природни бедствия, от катастрофи. Да, Господи. Да обадиш България от война, от катастрофални земетресения, да, Господи. От вътрешни междуусобици и други. Господи, упази България. Да, Отче. Слава да бъде името ти. Сега те молим, дойди святи души върху това малко събрание. Да, Господи. Влезни върху нас. И нека да види силата и огъня на Святия Дух от темето на главите ни до краката ни обратно. Алелуя! И да ни изпълни с силата си, с присъствието си, с благодата си и изцели всяка болест и всяка невъзможност. Изцерявай и премахвай главоболия. Изцерявай безсъние. Изцерявай очи. Изцерявай уши. Изцерявай гърла. Здравей, трахей! Здравей, бели дробове! Здравей, ранопроводи! Здравей, стомаси, черва! Здравей, панкреаси! Здравей, жлъчки! Здравей, черни дробове! Здравей, бъбреци! Здравей, кости! Здравей, стави! Здравей, жили! Здравей мускули, здравей кожни заболявания, унищожавай туморни образования, унищожавай ракови образования, здравей диабет, здравей всяка болест и немощ у хората, здравей нормализирай кръвно налягане, здравей сърца, здравей вени и артерии, слава да бъде на името ти, алелуя, здравей Господи. Молиме те, изцерявай и душевни, и психични отклонения. Амин. Молиме те, Господи, помилвай ни. Слава да бъде на името ти. Благослови домовете ни. Да, Господи. Благослови болните, за които се молиме, и страдащите. Покажи милост, Господи, към тия хора. Молиме те, благослови нашите родственици. Благослови и нашите противници, Господи, които ни разбират, които ни правят зло. Ние те молиме, Господи, да ги водиш към покаяние. Слава да бъде на името ти. Молиме ти сега, чуй нашата немощна молитва, която искаме да се помолим с молитвата, с която Твоя Син ни научил, Отче святи и праведни. И изпълни със сила, и като се молим и да казваме. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хляба с наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници и не ни въвежда в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата по веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородният, който е роден от Отца, преди всички векове,
светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, един отръщен с Отца и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Света го и Дева Мария и стана човек и бе раздат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията и се възнесе на небесата и седи от дясно на Отца и пак ще дойде за слава да съди живи и мъртви и царството не ще има край. И в Духа Светаго, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, и Когото се покланяме и го славиме наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, в една свята, вселенска и апостолска всесъборна църква, изповядваме едно кръщение за освобождаване на греховете, чакаме възкресението на мъртвите и живота в бъдещия век. Амин. И аз искам да благодаря, защото пред миналата седмица ме заболя лявата тазобедрена става. Постепенно, бавно, болката се усилваше. И аз тихо, кротко се молих. Викам, сигурно нещо е се е случило, нещо съм направил, но имам право да се моля. И болката изчезна така, както се беше появила. Благодаря на Бога. Много пъти ме е изцерявал и вярвам, че пак ще ме изцерява, ако се случи. Когато се моли за малкото стадо, виждам един овчар с овчици. Когато се моли за Божието Слово, виждам една ученическа, училищна стая и Исус Христос пише Божието Слово на учебната дъска. Когато се моли за изцерение на различни болести, чувам, повярвай ти и ще се повярвай, ще се спасиш ти и семейството ти. Както и ще бъдете изцерени всички. За тези болести, които особено психичните болести, винаги е необходимо изповед по мирния договор, както и за случаите на катастрофите и друго. Ако ви се случи нещо, примерно паднете или нещо се нараните, винаги от къщи на мен ми се е случило да падам, понеже не съм се помолил, като съм излизал от къщи. И затова винаги трябва да се молиме, като излизаме, за благословение. Бог да ви благослови. Сега има някакво съобщение. Ами едното съобщение за брат Мирослав едно. Те в петък всъщност. Знаят ли братите, че почина брат Мирослав? Аз казах там на това, обаче тук не сме казвали. Така, значи почина, Бог да го прости, транспортират го и вероятно утре ще е тук. Това, което остана от него, в четвъртък тук ще има попело. Тук е. Да. В четвъртък. В четвъртък от 10 часа разбрах, че ще е за сега. Четвъртък в 10 часа ще има опело, след което на централни гробища ще го занесат. А в централните гробища ще бъде погребан. Да, да. Има обработени парцели нови, които са по посока ТЕЦ, пак в територията на гробищата, но по-към ТЕЦа там ще бъде. От централния ще се влиза. Влиза от централния. Поток... Те ще ни кажат, тук на място ще ни кажат, иначе няма как. И другото е тая група, която се направи. Има Viber група,
в която са въведени няколко номера и може различни съобщения, които идват от брат Петър, да се разпространяват в тая група или пък нужди, някой, който има нужда да се молим за него, да напише там такава нужда. Това е нещо, което с брат Иво го говорихме преди време още и сега се направи, така че който има желание, може да си каже номера и съответно. Сега тази група... Ти си включена, да. Малко група, аз така я разбирам, че когато има някаква нужда, всички научават тая нужда да се молят, нали така? Да. Също и някакво съобщение, ако кажеш, примерно, за промяна в график нещо, че ще имаме, да речем, в събота вместо 4 в 4 и половина или нещо, което може, може да всички, съобщение, които са включени, бързо ще научат. Да, и информация. Ами добре, сега да завършим и тогава. Само пример, да. Или тогава ще помажем. И сега благодаря на нашия Господ Иисус Христос да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Алелуя. С чадата ми. Слава на Бога. С родовете ни. Да, Господи. С църквата на Господ Исус Христос на това място. Амин. В град София. Да, Господи. Цяла България. Да, Отче. По целия свят. Благодарим ти. Сега и до века.